Браво, браво, браво на играчите, браво на зверачите. 100 години напред е за тебе. Имаш един валчер на Пиер Кардин, отиваш с Пиер Кардин. И браво! Музика! Музика! Давай, газ, газ, газ! За да, бележката той да, разбра. Ето е. Разбра, за разбра. Да, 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 я взимаш. Ето Илия Николов писахта. Най-добре! За наленчето си нас, за наленчето! Ало, ало, ало! Хайде, нека чек за наленчето си нас, специални поздрави! Наленчето! Хайде, един хубавки чек от оркестъра. Генералска за генерала! Good job.
И за шпикера Митко Канев. Най-добрия. Най-добрия, най-добрата фамилия. За Канев. За нейния съпруг Илия, който прави 50 години. Да е жив и здрав. Той има всичко, само да е жив и здрав. Само здрави да има. Пожелание на Елена. Пожелание на Елена. За него най-много здраве искам. За най- за Илия най-много здраве. Той има пари. Той има пари, има всичко. Парите не играят роля. Здравето. Точно да. Ама какво иска баба Елена? Те ти какво иска? Чакай, пожелавам за твоя поздрав. Добавя. То се брат ми Спирол. И за брата Спирол. Много го уважавам. Който много го уважавам, и всички го уважавам. Не, че имам и 2 лева. Парите не играят роля. Уважението е. Уважение. Сега той се показва в момента. И много отдавна сме го не приятели. Те са семейни приятели. Те са семейни приятели като братя. Аз съм роден с него, аз съм по-голям от него. И така, специални поздрави, ти права Барба Неспиена. За двамата братя специално. Не съм братя, наистина ти съм братя. Една книжка искам за моя рождение, един да ви да пуша на пас. За моя рождение. Кой си платят? Аз ти обещах. Ема, пускай камера, пускай! Ема! Ема!
Doi prava Barbare spina Doi sapa Vimo vimo Uci su brambanghe Mai se un parlavo Si manda Si manda iuri Pusi su carmanghe Ai se un parlavo Si manda Si manda dolo Спино за брата Илия и за всички гости да са живи здрави. И така, специални поздрави за Илия, за неговата цяла фамилия, като му пожелава да бъде жив и здрав. Дай Боже, още много-много години и за Баре Шаранков, бащата на Спиро, да са живи здрави с една хубава песичка от Чаве Барине. Ето съм му дал виза да доди в Кулата. И за Илия от Кулата, който ти е дал виза да влизаш в Русе. От Чаве Барине, амен поро вас. Стоп! Закълни са микрофона. На дъщеря ще няма да пиш днеска съм повече.
Аз не мога да се закълна, така къде не мога да направя. Моя набор, моя брат. Абе га, пускай колега. Който казва ме на времето, сега не че си за... Ема! Абе, Митко! А ти га ще ги се берам, не ще не правите, го правите. Човека има днеска пол, тен има. Елатка бе, бати Митко, да ти имат пръстените, ще ги взема след това, ако всичките, така не минат, знаеш. Ей! А, заминаваш ли? А, ако ли те да карам да ти обкрадат мертене са, и ние да ти завъртеме лодко, ще го запръвиш, да знаеш. Ало, 38, 30, господин Канем, ако обичате, за 2 минути, ако не уважавате, ще се върнете. Ти имаш твоя стара партия, като се пари, искам да му уважиш, не се е бавай с нас, щоб че ти имах сало костюмите, да знаеш. Ще ни прибари, уважина и вари където искаш. Бореца, няма цара да ти вземат мерценеса и вие да го откупи. Се не прибари, ако ме уважаваш, като мой баща, аз то обичам истински. Искам да седнеш до твоята стара комбина, дето измарихте цяла България и половина Европа, да сте живи и здрави, Господ да ни помага. Продължавай, бати Данчо, Бенци, искам да свириш моето момче, защото ти ще си вариш на търговище без пари. Слушай, знай. Наки добре ме понима, ке каба не буцумне, ме бига. Мора ми годин те бата, а гана пори мана ме бата. На кило време турова, ке кабане... Енце, поздравяй цялата фамилия, мой сумче. Идей само на пеш. Искам да поздравяш на моя брат цялата фамилия, защото тук има също много богатия момчета. Един от тях се казва Гайката. Не забравяй, ние сме се на само богати и аз съм единственият пенен с моя приятел. Оча ме бариня турова, шала моге рибе насти ирина. Темам, темлам, састи ме Pararam, deke mi alam, deke ram. Dechata porasnaka, amie pamlom, ostarava me. Ani, pozje, zavim, sinički, na dechata svapim. Да направим. Ева! И бай си ева за камерата. Да се танчо. Осенютена кадикин по багета. Ицо, а не моето че? Очаве бари не амин турлова. Ицо, гледи се работа, моето че, точа да има баща ти. Няма да ви стигнат пърте да го отступите.
Единствено Динко може да му вземе там. И моя брат. Иначе нямам бащата с пръстените, с всичко. Аз съм гладен. Аз съм пари. Аз съм бели. А не ми трябва пари. Ей, долу, къде си е, федерат? Три кути, три кути. Нещо за тебе. Мамел тук, тега не малица, проблемът до мен, но не устица. Мамел тук, тега не малица, проблемът до мен, но не устица. Да, няма проблеми, момчета, пауза. Венци. Зашепа. Thank you.
Thank you.